Ани, защо книга? Не Не го очаквах този въпрос. Много наши познати или познати на познати са ни питали за съвети за родителство. Виждайки видимо щастливи родители, щастливи деца, успешни деца са ни питали за съвети. Колко съвета може да дадеш, Ани? 2-3, но непрекъснато не мога. И другото, което е, че ние нямаме контекста за всяко едно семейство, за родителите, за децата, за критериите за успех. Заради това решихме да започнем с принципи. 17 супер конкретни принципа, които ние сме тествали и валидирали, подкрепени от карета на хора за пример. Родители, треньори, психолози. И решихме да ги изложим в писмена форма, за да може да достигнат до много повече хора от нашия приятелски кръг. И не забравяйте да сканирате QR-кодовете, които ще ви отведат до допълнителни материали, статии и видеа, някои от които са подбрани от Ани, а която сте усетили има прекрасно чувство за хумор. Благодаря. И твоето съм го развила през годините. Така.